къмто новите инвеститори, които вляха в крипто през 2021 година, по какъв начин се промени вашият живот благодарение на криптовалутите? Каква част от живота ви се промени, когато започнахте да спестявате пари и да ги слагате на страна, за да купувате криптовалути? И по какъв начин вие проучвате крипто? Начинът по който вие проучвате криптото и DeFi ви е променил. Започна аз. Започнах да държа пълен и подробен списък на всичките мои транзакции и в резултат на това създадох една много добра Microsoft Excelска таблица. И въпреки че в крайна краища не си намалих разходите, поне не купувам някакви пълни шитни, от които реално нямам нужда от тях. И ми помогна да ме мотивира да увелича дохода си. Също така като един инженер и програмист, научих много на тема блокчейн, криптография и финанси. А като инженер, финанси беше нещо, което беше тотално ново за мен. И съм сигурен, че всеки има нещо, което да го научи крипто. Напълно се съгласа. Според мен това е много мултидисциплинарна. Аз първо, виждате, на български ми учи криптото. Мултидисциплинарна такава сфера, така че много може да научи. Така че ваш ред е на какво ви научи 2021 крипто. Така. С печалбите купих на децата ми топли дрехи, а на сина ми първото му колело. Ево. Е, на това наказваш добър крипто баща. Може да създадеш портфолио и за тях. Аз само инвестирам за тях. И вече имам две портфолия с равен баланс. Повече не харча купища пари за обувки и напълно безполезни неща. Крипто ме накара да бъда financially aware, което означава да знам къде се намирам, да си следя парите, да мисля за парите си, къде ги харча, къде отиват. На тая тема също са в подкаста с Ламар Уилсън. Нали казах, имам 10 крипто тениски и 2 чифта дънки, сините и черните. Просто не ми трябват повече. Мога да се позволя повече, но не ми трябват повече. Напълно се работят. Докато носа едните пера другите, докато доса другите пера едните. Това е положението. И разбирам. Мога да имам 10 чифта дънки. Ма не изпитвам нужда. Смятам го за прахосване на пари. Просто не изпитвам нужда. Докато бях в Италия, сега последната седмица, си купих нови обувки. Зимни. Старите ми зимни обувки са на 3 или 4 години, не съм сигурен, но на 3 съм сигурен, че са поне на 3 години. Здрави са, окей са, носи си ги, но леко са започнали да поддават. Подметката е окей, не е цепната, отзад е там обивам, където са такова от обувките, е окей, не е такова. И аз спомня, това бяха си най-скъпите обувки, които съм купил при живота си, бяха 160 паунда в Англия. Си ги взех тъкмо, като заминавах от Англия, нея година беше. И мислятам беше, че мисля, че не е година беше, не съм сега. И мислятам беше, че тогава ги взех, защото буквално нямах зимни обувки. И до сега, последните 3-4 години, съм карал с един чифт зимни обувки. Само един. И отново, някои хора, това, което го казвам, го приемат като Пламен, той е беден. Други хора го приемат като Пламен, той му се свиди, или е скрънза, или нещо такова. Аз лично от моя гледна точка е... Ей това, financial aware съм. Съжалявам, просто... Разбирам, че има хора, които обичат да имат 10 чифта обувки. Всеки ден да ги сменят. Или, сега не знам до каква е така реалността, но според филмите и така нататък, мацките са пълни с шкафове, гардероби, с 20 000 рокли и въпреки това казват, нямам какво да облека. Поради не знам каква е причина. Те си знаят, не знам, не ме интересува. Наистина неща да знам отговора на този въпрос. Начинът, по който аз гледам на дрехите ми, че те са ми инструменти.
те ми предпазват метеорологичните условия навън. Сега на тенските ми, като моята супер яка криптотенска с етериум, нали, гледам като на нещо емоционално, където си макефи, нали, супер якото етериум лого и така нататък, и си я нося с гордост. В Дубай съм в момента, нося я гордост и така нататък. Но разбирам, че някои хора, примерно, имат нужда от някой бранд. Имат нужда от Прада, сега ми идва на ум, нали, за да се докажат кои са те. Бранда да им вдигне стойността. Аз нямам така нужда. Просто нямам такава нужда. Тъпслените им обувки, 150 евро бяха нещо такова в Италия. Купих ги, защото старите просто леко са започнали да се отварят тук, не леко, леко. И си казах, зимните обувки са едно от нещата, които не искаш да рискуваш, когато се щупи, да трябва да търсиш ново. Предпочиташ, нали, да имаш, да си готов. И заради това го направих. И освен това, защото, да, това е също до голяма степен една от главните причини, е, че беше от Clarks магазина, който ми е любим магазин от Англия, който в България го няма. Има единствено само Clarks, а не, той е NextKids. Значи Clarks в България просто няма. Да, Clarks ми е любим магазин за обувки и имаше Clarks в Италия, сега взимам си, нали, обувки, за да такова, да не трябва да купувам в България някакви ментета. И така, да, това е. Тълична история, иска да споделя на тема Financial Aware. Замислете се, вие Financial Aware сте, давате ли сметка, къде давате пари и само се замислете, ако бяхте пестили последните 2 години и не бяхте наливали пари в дрехи, в часовници, в шапки, в очила, в телефони, в каквото и да било, а бяхте си карали със старото, което върши работа, и ако бяхте инвестирали тия пари в крипто, колко напред щяхте сте днес? И след което знам, че идва въпроса, да, е план, има тогава не знаех за крипто, което е окей, което е окей, вече знаеш, мисли за напред. Следващия халвинг на биткоин е 2024 година. В момента в меч пазар ли сме, в бул пазар ли сме, не знам, брат, не знам. Нямам кристална топка. Лично мнение е господелен с патреоните ниво 4 нагоре. В дълги видеа, в които обяснявам защо, какво мисля. Та въпросът е, нали, ето ги, между другото, само скъм да мина през патреон, ето тук, ако следим надолу, ето ги постовете. Patreon апдейт от 14 декември, Patreon апдейт от 3 декември, Patreon апдейт от 15 ноември. Патреон апдейт от 7 ноември, 28 октомври, 23 октомври и така нататък, и така нататък, и така нататък. Та. Та. Мислете за 2024-та. Ще дойде следващия халвинг. Може би цената на биткоин ще се вдигне. Който прави долар кост аверидж в продължение на 4 години до момента, обществото си оправя живота. Аз също така мисля. Този вика точно така, аз в момента всичко го разделям на две категории. Активи, които им се вдига цената с времето, и неща активи, на които им се спада цената с времето. На биткоин цената с времето се вдига. Да, знам, последните 2 месеца надолу. И последните 4 месеца, и последните 4 години, и последните 8 години. Нали? Всеки може да избере някакъв ценови, такъв времеви диапазон, в който цената на нещо хикс се вдига или пада. Всеки може да избере. Нека видим за 5 години назад, за 10 години назад, за 6 години назад, 7 години назад и така нататък. Както и да е. Та. Колата, примерно, тя е актив, на който му пада стоиността, на който му пада цената. Но инструмент, върши работа. Дрехите също. Значи, за да имаш life-changing money, трябва да търгуваш увеличаваш стоиността активи за такива, които намаляват стоиността си активи. Кой те разбрал, разбрал. Това е доста брутална шега. Който знае английски да я прочете, който не знае иначе. За мен е точно това. Също стана и за мен. Като цяло, качеството на живот се подобри, защото си промених начина на мислене. Точно така, никога не съм имал проблеми да се будя сутринта, защото гледам, нали, чартове 24/7, нали, то са базика, че сега не спиша, като гледа такова. I have less money. Този е купил всеки връх и е купил всеки shitcoin. Добре дошъл в купи на високо, продай на ниско клуба. Заради това казвам, без кашкавалени пръсти. Ко купиш или продаваш на загуба, или продаваш на печалба, или никой не продаваш.
Това е тактиката, която ме спаси 2017-та, като купувам върховете, да продължа да купувам 2018, 2019, 2020 и да сляза над нулата. Чувствам се много по-добре от моите брокер, как е на български, такива... Нямаш ти никакви пари, приятели. Те нямат никакви пари, защото плащат за неща, а аз съм без никакви пари, защото купувам въображаеми неща. Съответно и двамата нямат никакви пари, обаче той също са по-добри от неговите приятели. Моите скилове върху Python програмния език се увеличиха значително много. Яда. Доста по-добре. И така нататък. Преди крипто бях без пари, бях тъп. Сега след крипто нямам пари и съм тъп. И освен това имам пристрастение към хазарта. Накара ме да осъзная, че инфлацията и лихвените проценти наистина имат значение. Нямам все още в живота променящи печалби, но съм доста по наясно, как да кажа, на тема пари и как да ги алокирам по-добре. Преди крипто си харчиш всичките пари по видеоигри, а сега си харчиш всичките пари по криптото, вълчи. Има много по пристрастяване. Не мога да разбера хората, които си още плащат много пари за видеоигри. В смисъл, на година плащам 100-200 лева за видеоигри. Нали, някакви игри купувам, дето, как да кажа, са онлайн, трябва да ги купиш, иначе си главно си играя някакви супер стари игри, дето ги играя от 10 години.